Скъпи родители, чуйте посланието им за това, как да израснем добри и успешни хора от учениците в трети клас. Скъпи родители, не ми обещавайте, вие може да не сте в състояние да изпълните обещанията си. Това ще ме накара да не ви вярвам. Не ме критикувайте пред други хора. Аз ще ви разбера по-добре, ако ми го кажете спокойно и насаме. Не се опитвайте да ме получавате. Вие бихте се изненадали, колко добре знам какво е добро и какво е лошо. Не ме разглезвайте. Зная много добре, че не мога да получа всичко, което искам. Аз само ви изпитвам. Не се страхувайте да сте строги с мен. Аз го предпочитам. Това ще ми позволи да разбера къде ми е мястото. Не ме насилвайте. Това ще ме научи, че в силата е всичко. Аз ще укрепя по-лесно, ако ме обещавате. Не бъдете непоследователни. Това и верно мърква. И ме кара да се измъквам. По какъвто начин мога? Не карайте да чувствам грешките си като грехове. Аз трябва да се науча да правя грешки, без да чувствам, че не съм добър. И още нещо. Аз ви обичам. Моля, обичайте ме и вие. За вас е песента сутрин рано, вечер късно.
Знаете ли, мили родители? Често си мислите, че ние не ви наблюдаваме. Това не е така. Ние се учим от вас всеки ден, като ви следваме с вяра и възхищение. Посланието на втори клас е за всички вас, които правите толкова много за нас, но си мислите, че ние не знаем. Когато си мислеше, че не те гледам, аз видях как закачи първата ми картина на хладилника и веднага поисках да нарисувам друга. Когато си мислеше, че не те гледам, аз видях как нахрани изгубено коте и научих, че е добре да се мил животните. Когато мислеше, че не те гледам, аз видях как направи любимата ми торта за мен и научих, че малките неща могат да бъдат най-специалните неща в живота. Когато мислеше, че не те гледам, аз чух как каза една молитва. И аз знаех, че някъде има Бог, с когото винаги мога да говоря. И се научих да вярвам в Господ. Когато мислеше, че не те гледам, аз видях как приготви храна и я занесе на приятел, който беше болен. И научих, че ние всички трябва да се грижим един за друг. Когато мислеше, че не те гледам, аз видях как отдели от времето и парите си, за да помогнеш на хора, които нямат нищо. И научих, че тези, които имат нещо, трябва да дават на тези, които нямат. Когато мислеше, че не те гледам, аз видях как се грижеше за нашата къща и всеки в нея. И научих, че трябва да се грижим за това, което ни е дадено. Когато мислеше, че не те гледам, аз видях как се справяш с отговорностите си, дори когато не се чувстваше добре. И научих, че би трябвало да бъда отговорен, когато поразя. Когато мислеше, че не те гледам, аз видях сълзите в очите ти и научих, че понякога биваш наранен, но няма нищо страшно в това да поплачеш дори. Когато мислеше, че не те гледам, аз видях как се безпокоиш и искам да бъда всичко онова, което бих могъл да съм. Когато мислеше, че не те гледам, аз научих най-много от уроците на живота, които трябва да знам, за да бъда един добър и творчески човек, когато порасна. Когато мислеше, че не те гледам, аз те погледнах и исках да ти кажа благодаря за всички онези неща, които видях, когато ти си мислеше, че не те гледам. Още един музикален поздрав с песента «Старата игра».